Здравейте, хора! И днес отидох до едно магазинче и намерих тези Big Bubble Shake, които вие знаете, че има всякакви Big Bubble дъвки, като сините, като розовите, но те са с вкус на ягодов шейк. Ще ги пробваме заедно. Много ми е интересно какъв им е вкуса. И да направо да започваме. Аз съм ги отворил и те изглеждат като портфелче и са много яки. Като портфел малко, да. Ето така може да си го сгънете. Си го отворите като портфелче с дъвчици. Взимам си една дъвка, за да ви покажа какво представлява дъвката. Има си опаковчица на ягодки, защото е ягодов милкшейк. Направим това. Дъвката от една страна е бяла, от едната розова, много яка. Пробвам. Вавено усещане на милкшейк. Не напази хора. Само намерих в Правда. И не си не усеща на милкшейк. Аз сигурно го няма при вас в София, не знам. Но те са много усещащи на шейк. Пробайте ги и вие, ако можете да ги намерите. Ще в интернет и в разни други видеа. И така, до следващото видео с нови храни и нови интересни работи в моя канал. Чао и до скоро!